Здравейте, приятели! Днес с продуктите, които имах, трябваше да приготвя едно друго ястие, но в последният момент ми дойде воля да импровизирам, да измисля нещо сама и така се роди идеята за това ястие. Резултатът беше достатъчно хубав, хареса ми. Видът не чак толкова много, но нека да видим как точно процедирах. Тук в купата вече имаме сварени картофи с малко масло и ще смачкаме, за да приготвим набързо нещо като пюре. Това е сварено пилешко месо от бутчета. Както винаги спестявам тези процеси, които са ясни на всички, как да сварите пилешко месо в подсолена вода за около 40 минути, след това обезкостявате и ето тук вече нарязваме на парченца. Така спестявам части от вашето време, в крайна сметка едно видео от 20 минути би било доста досадно. Тук имам 300 грама гъби, почистени и нарязани. И сега ще нарежем половин глава лук на достатъчно едри парченца. Слагаме в удобен тиган зехтин и започваме с лукът. Гъбите и зеленчуците изобщо, кърче гъбите не са зеленчуци, да уточним, пускат течност при пържането, когато се посолят. Именно заради това сложих съвсем малко количество сол. Добавяме парченцата пилешко месо. Течността се поизпари. Сега ще добавим около 50 мл бяло вино. Засилваме огъня, за да може да изпари бързо алкохолът. Добавяме подправки, сол, черен пипер, малко риган. Вие, разбира се, можете да добавите това, което харесва на вас. Знам, че в България се ползват много подправки. Така че добавете нещо друго, не е проблем. И това е, с подготовката приключихме. Сега трябва само да сглобим. Ще намажем съдът за печене с масло. Галета. Разпределяме добре. И започваме с намачканите картофи. Тук ще добавим малко формаджо. В случая аз използвам Ементал. Това е формаджото, което ми харесва като съставка за сосове, като съставка за печени ястия. Сложихме изпържените гъби и пилешко месо. Отгоре отново малко Ементал. И тук реших да завърша ястието, запеканката, с един ред сурови картофи, които ще се запекат и ще направят една приятна хрупкава коричка. Картофите са изрязани доста на тънко. Сега ще ги посолим. Малко зехтин. И ястието отива в фурната.
на 180 градуса за 30-35 минути. Наблюдавайте докато се изпекче горният слой картофи, тъй като те са сурови. И ето резултатът. Малко ъгълчетата попрегоряха, защото бяха доста тънко нарязани. Време да сервираме. И това е резултатът. Действително се получи едно вкусно ястие. Приятели, това беше днешното предложение за вас. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, за да не пропуснете следващите предложения на Субективно за Италия. Сложете лайк и споделете в социалните мрежи. А от мен, бон апетито!